Здравейте, приятели! Днес ще ви дадем нашите топ 10 предложения за стилен и елегантен мъжки часовник до 150 лева. Както вече знаете, ние от Bultime сме официален вносител на 10 бранда качествени и оригинални часовници, сред които са Orient, Orient Star, Sergio Tacchini, Santa Barbara Polo Racket Club, Daniel Klein, Lee Cooper, Lee Cooper Original, Cortebert, Freelook, Bigatti Milano. И именно за това можем да ви предложим най-доброто съотношение цена и качество. Първите часовници са на марката Daniel Klein, като продуктите им привличат вниманието на потребителите с оригиналност, качество и достъпност. А мотото им е мода за всеки. Daniel Klein отразява времето на новото поколение, което не се страхува да изрази своята индивидуалност. Можете да откриете мъжки и дамски часовници за всеки стил – класически, елегантни, модерни, спортни и така нататък. Сега ще ви покажа как ще изглежда и вашият часовник, закупен от нас. Първият часовник, който искам да ви представя, е мъжки часовник Daniel Klein с мултифункционален дисплей от колекцията Exclusive. Метален корпус в комбинация с силиконова каишка, минерално стъкло, устойчиво към надраскване. Моделът се задвижва от японски кварцов механизъм, водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. Bultime ООД е официален представител и вносител на марката Daniel Klein за България. Модела на всеки часовник, който ви показваме, ще изписваме на екрана, за да може да го откриете по-лесно в сайта ни bultime.bg или да го представите като скриншот в някой от нашите магазини в моловете Мол София и Мол Парадайс. Там може да ги видите на живо, като отново точните локации ще откриете в сайта. Следващото ни предложение е за един интересен модел, спортно елегантен мъжки часовник Daniel Klein от колекцията Premium. Стилен аналогов дисплей с показател за дата и луминесцентно покритие на стрелките. Метален корпус в комбинация с веришка от неръждаема стомана. Минерално стъкло, устойчивост към надраскване. Моделът се задвижва от японски кварцов механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. Третото ни предложение е мъжки часовник Daniel Klein с мултифункционален дисплей от колекцията Exclusive. Моделът е с метален корпус и веришка от неръждаема стомана. Изчистен и стилен модел с минерално стъкло, устойчиво към надраскване. Задвижва се от японски кварцов механизъм, водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. И сега ви представям още един спортно елегантен и стилен мъжки часовник, марка Daniel Klein от колекцията Premium. Корпус изработен от висококачествена метална сплав, каишка в комбинация от естествена кожа и текстил, черен аналогов дисплей с показател за дата, луминесцентно покритие на стрелките и индексите, стъкло минерал кристал и се задвижва от японски кварцов механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Следващата марка са часовниците Bigatti. Тя черпи своето вдъхновение от италианския градски стил. Всички детайли са деликатно обмислени и обвързани с италианската мода. Bigatti е за мъже с отличен характер и за дами с ефирна натура. Успешно обединяват в себе си модернизъм и елегантност. Моделите им са за хора, които знаят какво искат. Проектирани са основно за стилни и семпли градски мъже и жени. За всички фенове на аксесуарите с името Bigatti важи фразата "Стилът е завинаги". Един уникален спортен модел мъжки часовник Bigatti от колекцията Milano. Той притежава зелен мултифункционален дисплей с детайли в цвят розово-злато, луминесцентно покритие на стрелките и минерално стъкло, устойчиво на надраскване.
Метален корпус в комбинация с силиконова каишка. Задвижва се от японски кварцов механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. Bultime ООД е официален представител и вносител на марката Биготи Милано за България. Следващото ни предложение отново на тази марка е елегантен мъжки часовник Биготи и моят избор за днес с мултифункционален и изтънчен дисплей. Стилен и открояващ се аксесуар, който ще впечатли всеки. Минерално стъкло, устойчиво на надраскване и метален корпус в комбинация с черна каишка от естествена кожа. Задвижва се от японски кварцов механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Седмото предложение идва с часовник Биготи, който има тъмносив метален корпус и стъкло от минерал кристал. Красива и елегантна кафява каишка от естествена кожа. Мултифункционален дисплей с показател за дата и ден. Задвижван от кварцов японски механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Друга марка, която искам да ви представя днес, идва от световно известната компания за спортни облекла и аксесуари Sergio Tacchini, която е лидер на пазара повече от 50 години. Часовниците Sergio Tacchini се отличават със страхотен и впечатляващ дизайн. Безспорно са подходящи за тези, които следят модните тенденции, обичат спорта и искат да изглеждат стилни в ежедневието си. Безупречни са както във външния си вид, така и в производството им, спазвайки високи стандарти за качество. Имат няколко колекции, подходящи и за мъже, и за жени. Този модел е един уникален мъжки часовник Sergio Tacchini със спортно ежедневен дизайн от колекцията Streamline. Моделът е с тъмносив аналогов дисплей с показател за дата, стъкло, минерал кристал и корпус от полимер. Стилна и удобна силиконова каишка, кварцов японски механизъм. Какво да ви кажа? Повече от едно истинско бижу за ръката на всеки стилен мъж. Водоустойчивост 5 атмосфери. Допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. Bultime ООД е официален представител на марката Sergio Tacchini за България. Предпоследното ни предложение номер 9 идва със стилния ни мъжки часовник на Sergio Tacchini със спортен дизайн от колекцията Archivio. Корпусът е от неръждаема стомана, притежава стилна и изчистена черна силиконова каишка. Мултифункционален дисплей с сребристи, фосфоресциращи стрелки и индекси. Минерално стъкло, устойчиво на надраскване. Задвижва се от японски кварцов механизъм. Водоустойчивост 5 атмосфери. Последният часовник в тази класация, която ви представяме днес, е от марката Санта Барбара, която се основава на спортния начин на живот. Разбира се, е вдъхновен от полото. Под името на марката Санта Барбара и Ракет Клуб може да откриете аксесуари като часовници, очила и бижута. Колекциите им са вдъхновени от елита и люксозния живот. Произвеждат и предлагат модни аксесуари с изкушаващи дизайни, залагайки на висококачествени материали. Ето го и него, мъжки часовник от колекцията Novel, с стилен и изчистен дизайн, аналогов син дисплей с показател за дата и ден, сребристи стрелки и индекси, корпус от неръждаема стомана, каишка от естествена кожа в уникален син цвят, минерално стъкло, устойчиво към надраскване, задвижва се от японски кварцов механизъм, водоустойчивост 5 атмосфери, допускат се леки пръски и взимане на душ. Не се препоръчва обилно мокрене. Bultime ООД е официален представител и вносител на марката Санта Барбара Поло и Ракет Клуб за България. Това беше за днес, приятели. Показахме ви нашите топ 10 предложения. За да бъдете стилен и елегантен мъж, изберете подходящия за ваш часовник и завършете напълно вашата перфектна визия. Ние разполагаме с огромно разнообразие от решения на подходяща цена за всеки стил и вкус. Всички тези предложения и още много други модели, оригинални часовници с качествен механизъм на достъпни цени ви очакват в нашия сайт bultime.bg или от партньорските ни магазини в цяла България.